нашето желание беше до 8 часа да сме приключили, но виждате как може би търпението на аудиторията, с което не искаме да употребяваме, това, че в такава тишина, а може би и сложната тема, която за да проникнем или да навлезем в дълбочина, все пак изисква известно така поглеждане и в по-сериозна насока. Сега имате думата за въпроси, коментари, мнения. Аз също съм си набелязал някакви теми, но искам да дадем възможност от залата. Господин Симеонов. Иван се казва, приятно ви е. Бих искал малко да допълня и малко да опорирам на негово благовейство текстоят, също и на младия юрист. Ние задавахме нещо много важно. Коя беше първата Божия заповед? Плодете се и множете се. Тази заповед Господ Бог е дава първо на животните и след това на самите Адам и Ева, след това на нойците, както каза Ерик Фрон, много обичам тази дума нойците, и още веднъж на нойците. 4 пъти Господ Бог казва: плодете се и множете се. Това значи става съвсем ясно, че волята Божия е да се размножаваме. Човешки род, да се пази вида, както се казва. И тъй като аз най-много съм чел Свети Йоан Богослов, той ме е научил Светото Писание всяка точка и запетайка и дума да изследва. И както той прави тая прекрасна риторична фигура, Бог не е казал само плодете се или само множете се. Той е казал плодете се и множете се. Значи, може би неговият проект, неговият промисъл е било именно в множете се да влезнат тези модерни технологии. Също малко да опонирам на него благовейство от текстоят. Той каза, че секса, детето се ражда в любов. Според мен е строго демократично погледнато, детето се ражда в грях. Защото самопевец е казал: в грях съм роден Господи. И ако ние признаеме, че това е само любов, ние тогава ще признаеме една от догмите на католическата църква, с която толкова много не сме съгласни, името непорочното зачатие. Те казват: Дева Мария, благодарение на това, че станала съсъд на Бога по благодат, тя, когато е зачената на нея, не тежи първородния грях. А на всички нас, по силата на първородния грях, сме заченати в грях. Грехът пада чак когато се кръстили, когато детето приеме свето кръщение. И така, Билка. Билка е моята духовна учителка. Добре, ти ще ме да отпълниш. На господин юриста също. Винаги съм се чули защо, когато случи основи на правото, се казва, че извор на право е обичая, действително много древен извор. Закона, това е очевидно, и подзаконно актове, и никъде не се казва божественото откровение. Боже Господи, Господ Бог е дал на Моисей не 10 заповеди, 613 заповеди са. И това всъщност е деликт на отговорност. Като погледнем, ако някой магарито щупи, какво ще стане и така нататък. Да не говоря, че в исляма школите се наричат правоведчески школи, а не само теологични школи. И аз тук ми стана вече пределно ясно, че медицината е много по-близо до Бога, много повече са християни. Докато действително правото безнадеждно се отклонява от християнството. И точно правото ще доведе до извращения за тези технологии, ще го направи кощунствено и много меркантилно. Благодаря много. Вие като пантиер, дали ли вече специални кредити за репродуктивни такива? Не съм чувал. Определено не съм чувал, за съжаление. Пък и аз съм международни разплащани и пряко не се занимавам с кредити, така че моето мнение не е меродавно. Може ли да заповедите, старете кредити на всеки вето? Има такива кредити. Има такива кредити. Сексът дали е грях в православната традиция?
сексът не е грях. Когато аз говорих за тайнството на обичайната любов, говори за християнския брак. И когато в християнския брак мъжът и жената се събират, те се събират в една атмосфера на любов. Това беше моята позиция. Не, че ни присъства сексуалното насищане. Но моята мисъл беше, че Христос е този, който във всеки един момент води мъжа и жената в брака. И когато те се събират заедно, те имат една атмосфера на любов в този смисъл. Разбира се, че кръщението очиства човека от всеки един грях. Но твърда, че секса, там където е в законния брак, в тайнството венчание, не е грях. Само господин Симеонов, точният цитат от Псалом 50 е: в беззаконие се зачева и в грях. Още от момента на зачеването, това е някакси духовният, теологичният момент. Тук обаче вие може би сте прав, че разбира се в това желание на всяка цена да бъдеш родител, това за което и доктор Тимева каза и това, което църквата между прочим го признава, това естествено призвание на всяка жена, дадено от Бога на нейната природа, да израсте и да достигне до майчинството, че то в един момент става много силно желание. Понякога някои изследователи дори казват, че това е силното желание, което оказва натиск дори върху медицината и желанието да се откликва на това желание всъщност кара лекарите да се занимават с тези репродуктивни технологии. Не, че те са си въобразили, че са богове или че те са господари на тайнствения момент или акт на зараждането на живота. Защото за мен беше много ценно това, което доктор Тимева очерта като едно разграничение между оплождането и зачеването. Това е един много важен момент и доктор Ставро също в една наша дискусия за ембриона посочи нещо, което се доближава много до църковната позиция, че също за действителен и в реалния смисъл на думата, както и правото казва, ембриона или бъдат е това, което започва от момента, от началото на бременността. Когато църквата ни говори за зачеване, за зачатие, тя има предвид този интегрален акт на оплождане и имплантиране на оплодената яйцеклетка в утробата на майката, т.е. един акт, който може би в днешно време по изкуствен начин се разделя, това за което говореше доктор Ставро много добре, така както репродуктивният момент може да се отдели от сексуалния акт, но нека да имаме предвид, че според учението на църквата не всеки сексуален акт задължително трябва да бъде репродуктивен акт. Това, за което говори отец Стоянов. Не всеки сексуален акт между съпрузите в брака задължително трябва да бъде репродуктивен акт. Това, с което ние се сблъскваме в момента, обаче, от гледна точка на асистираната репродукция, че и репродуктивният акт вече е отделен от сексуалния акт. Църковните позиции споделят това, но така или иначе зачеването може да се случи, може да не се случи, независимо от изкуственото оплождане. Както правилно доктор спомена, ембрионалният трансфер не е равнозначен на бременност. Може да има различни предразположености, хормонални, химични и други, които да не позволяват многократно оплодена яйцеклетка или ембрион да се закрепят в утробата на майката и да започне бременност, т.е. да не се случи зачеването и зачатието. И това може би е също съзнание, което лекарите има, че целият този процес все пак е в Божите ръце. И не може да се каже, че лекар е като някакъв изкуствен творец или изместваш и заместваш Бога. Толкова става, имаше за правото. Ами то беше по-скоро констатация. Аз не бих могъл да отговоря на констатация, защото това е така. Правото смята за и е безспорно за свое най-голямо постижение факта, че е доживял своето пълнолетие, така да се каже, т.е. отделяне, секуларизация, еманципация от църквата. Това е нещо, което всяко западно право, правото на всяка западна държава държи изключително
на високо място. Това да не е зависимо от която и да е било, от гледна точка на правото, религиозна интерпретация. Тоест, правото си пази независимостта и това е заложено в Конституцията на всяка светска правова държава. Тоест, ако гледаме от гледна точка на правото, не бихме видяли тази опасност, която виждаме от гледната точка на християнството. Безспорно. Но много хора, както видяхме, и както може би всеки ден виждаме, живеят в пространството на правото, а не в християнското пространство. Дали си в кое пространство, оказва се, че живеем и как мислим. Така че има много силни личности в Европа, които смятат, че дявола има право да говори. И какво означава дявола? Тоест, всеки има своето право в това общество да заяви своята позиция. Правото не се притеснява от това, напротив го стимулира, тъй като смята, че това е оздравителен процес във всяко едно общество, а именно, знаете, нещо, което в християнството така много внимателно гледа, е плурализма. Правото има за една цел да гарантира този плурализъм и да даде на всеки един неговото право на гледна точка, така да се каже, на относително дефиниране на смисъла, целта на живота и съответно на репродукцията. Така че да, както и самото начало казах, правото е пространство, в което имаме право да се отдалечим максимално от Бога. Но това е пространство, създадено именно с тази цел. Един въпрос не, нали? Други въпроси има ли? Само да се представя, аз съм се Жасмина Дълкова. Завършила съм теология, не бих казала, че съм богослов. Богослова е голяма отговорност. Искам да изразя едно мнение, не да задавам въпрос. Преди около година и повече смятах нещата и изповядах нещата, както отец успях да постави. За съжаление обаче от известно време обстоятелствата наложиха да погледна и от другата страна, на бариерата, от страната на доктор Тимева. Това, което ние вярващите хора трябва да се получим от лекарите, да не разглеждаме този въпрос за асистираната репродукция на гроб. По-скоро всеки отделен случай трябва да се разглежда поединично. Защото имам един въпрос. Жените в по-напреднала възраст, които нямат раждане, да кажем по 40-та и над 40-та година, възникват едни здравословни проблеми и тогава лекарите казват, това е резултат от това, че няма раждане. Тогава във вярващия човек и във вярващата жена възниква въпрос по тогава защо Бог допуска до мен това изпитание, след като или наказва ли ме по този начин, след като аз не съм изпълнила, да кажа, тая своя физиологична заръка да създам поклонение. На този въпрос в църквата няма кой да ми отговори, трябва и не ми. И тук, като вярващ човек, съм по-склонна да се доверя на лекарите и да послушам техните съвети. Така че осъждането от страна на мои брати и сестри го смятам като, как да кажа, като и не само необосновано, но и гледане на моя проблем като на определен казус. Не живия човек, не живата история. Затова ще моля моите колеги, богослови и църквата, да се обърнем към тези хора, към невярващите хора и дори към вярващите, защото след като така от известно време се занимавам с тези проблеми, разбрах, че има много семейства, свещеници, презвитери, които са
които просто са стигнали до това решение и вземат, са взели това решение чрез асистирана репродукция да продължат поколение. Не вярвам, че те не се обичат. Не вярвам, че там няма любов. Аз видях болката и страданието в очите на тия жени, които са там чакащи пред кабинетите. И се запитах защо ние не сме там да ги успокоим и да им кажем, че ние сме с тях, че има и други начини, че трябва да се успокоят с това, за което говорим, а отстрани само стоим и осъждаме. Това е което искам да кажа. Не позволите само да дам думата на професора. Не случайно, още в началото, аз акцентирах на това, че тези теми за православната църква не са толкова доктринални, това не са догматически въпроси, те са по-скоро въпроси на пастирството, на пастирската грижа и от гледна точка на пастирското богословие, това, което, например, в гръцката богословска школа, това, което аз съм коментирал с специалисти, свещеници и богослови, че от една страна е така нареченото общо пастирство, в което църквата дава определени насоки, но така нареченото индивидуално пастирство тук вече идва това, за което Жасмина спомена. Умението или изкуството, така както лекарското изкуство, църквата гледа на медицината като на лекарско изкуство, защото лекарите точно така лекуват всеки конкретен случай. Диагнозата може да е еднаква, обаче състоянието на пациентите или терапията изисква различен подход. По същия начин и духовниците, и свещениците трябва да подхождат, и това е църковният път, и църковният метод, и църковният начин, към всеки един конкретен казус. Ако страданието от безплодието може да наруши семейната връзка, да застраши брака, защото един от съпрузите, примерно, чувства някакво време или това ще доведе до някакъв духовен смут, естествено, че в този момент, както в позицията на Руската православна църква, асистираната репродукция като терапевтичен метод, като лечение на безплодието е нещо, което църквата го позволява и го благославя тогава, когато целта е да се излекува този недъг, това страдание, тази болка и целта е да има благословение плод на съпружеската любов. Това казах, че един от критериите, който църквата слага е лечението, терапията и благословението на потомството като единствена цел, единствена възможна и постигна цел за тези методи. Не мога да не се съглася с доцент Мушев. Но когато доктор Донков говори за осъждане, това вече са различни неща. Аз съм бил далеч от мисълта да осъждам когото и да е било. И искрено се моля моите събрати, свещеници да не го правят това. Защото наистина всеки един случай в пастърската практика е индивидуален. Господ иска всяка една душа. Той подхожда към всеки, той обича всеки. И наистина иска да излекува. И когато има такъв проблем, какво не е волята Божия да се излекува ли? Просто тук, доктор Донков, е да не се използват именно методи, които аз споменах в своето изложение. И най-вече това, което мен ме притеснява, казва безпокойството си, когато се унищожават ембриони. Това е, което ме безпокои. Останалите там психофизични проблеми, които са възможни да възникнат, те са пак, разбира се, много, но те са възможни. Тук като унищожаването на човешкия живот, това е, което изключително много ме безпокои. Други въпроси? Аз искам да попитам нещо, може би много кратко. Знам, че времето напредна, но някакси ще се тръгна с усещането, че нещо е пропуснато, какво да казано. Тая вечера не искам. Понеже всъщност няколко пъти се каза, особено в коментарите на колегата юрист, че правото не е пространство на молитва и че правото смята, нали, за свое достоинство, това, че се отдалечило от
църковното ограничено мислене по въпросите за развитието на технологиите, правене на право. Има какво да кажа, но нека да след въпрос. Не, за да не би да интерпретирам направено, защото слушах внимателно, може да не съм разбрала идеята. Значи аз друго искам да попитам. Ясно е, че тук се сещам даже за едно стихотворение на Емил Дикенсън, че ако можем да беше равно на желанието, критерия нямаше да бъде раждан. Значи, колкото повече се развива технологията, толкова повече се развива въпроса или по-скоро се поставя въпроса за критерии. Вие казвате, има обективна правна регулация на тези въпроси и ние знаем, че тя се променя. Че има различни теории за произхода изобщо на тези права, които казвате вие, че са в основата на динамиката на тази регулация. Значи казвате, в момента в България се спря законопроекта за сурогатното майчинство, защото изведнъж се каза, че не сме готови да преглътнем мисълта, че биологичният произход от майката не е решаващ. Но аз питам, защо пък да не е решаващ? Защо пък да не го променим? Значи, можем да го променим така, както се променим в други правни системи. Въпросът за третия и за това как църквата мисли за тази асистирана репродукция или въпросът за инвиво асистираната репродукция и всички тия морални проблеми, които могат да се появят във връзка с това много лица да се ангажират в процеса на раждане на дете. Те могат да започнат да получават пари, могат да започнат да изнудват, могат да започнат да разрушават връзката в едно семейство, двамата, защото не могат психологически да се справят с този проблем. Може много неща да се случат, но аз казвам, никой не е застрахован. И едно нормално семейство, в което няма асистирана репродукция, то може да се разпадне. Може да има проблеми, може да има изневери. Значи, защо да спираме този процес, когато всъщност вие казвате накрая ще получи една ситуация, в която се събират много хора и не е ясно кой какво прави. Нищо лошо, ако всички са живи и здрави, ако има дете, то е живо и здраво, ако има пари, то се отглежда за добро семейство. Значи, защо казвам това? Не, че не ви разбирам. Защото в крайна сметка наистина нещата се свеждат от това какъв критерий прилагаме. И той наистина е индивидуален. Аз много благодаря на Жасмина, че така лично каза за нейния проблем. Наистина трябва да се подхожда към всеки отделен човек и към всеки конкретен случай с много внимание, с много търпение, с разбиране и доколкото е възможно с любов. Но все пак, аз лично, без да съм лекар, без да съм слава Богу човек, който, да кажем, се сблъскал с тези проблеми, казвам си така, във всичко това, в решението, което търсим, трябва да се опитаме да мислим така. Какви хора ставаме ние, когато взимаме едно решение? По-добри, по-цялостни, по-обичащи, по-малко егоистични хора ли ставаме? И такова дете ли ще се появи в резултат на, да ги наречем така, тези процедури, или се съмняваме, че няма да е така? По-добра ли ще бъде тази жена, която ще бъде сурогатна майка, ще реши, че зачева и ражда едно дете с мисълта, че тя просто става, защото има такъв етичен аспект от сурогация. Готови ли сме да приемам, че може да се стигне до ситуация, в която не когато плода се роди 500 грама жизнеспособен, а от самото си начало може да бъде отгледан в една изкуствена среда. Значи, притесняваме ли се, че може да има пластове в съзнанието на това дете, на родителите и дори на лекарите, които ще се занимават с тази процедура, които могат по някакъв начин да бъдат, как да кажа, дори на едно несъзнателно ниво да бъдат повлияни от този процес. Има ли травма в това дете, към което ние ще се отнесем, като, да кажем, отглеждаме един плод, отглеждаме биологична единица. Готови ли сме да отгледаме, за да не бъде заразено, да не бъде, как се казва, не заразено, носител на генетични заболявания, да бъде жизнеспособно, здраво, така нататък, да бъде дадено в едно добро семейство за отглеждане, да отгледаме едно дете в къщичка или в там, както инкубатор. Да. Готови ли сме, притеснявате ли се, че е възможно някъде там нещо да пропускаме?
Защото когато църквата казва, че мисли нещо по този въпрос, тя не си служи само с субективни понятия, с емпирично доказуеми факти. Църквата има една така метафизична страна на едно метафизично разбиране за процесите, които се случват в човешкия живот. И тя не може да го сподели с всички. И когато казвате пак вие, това е пространство на църквата, нали, това е въпрос на аргументи, нали, на молитва и така нататък, с които правото няма допир. На мен ми харесва да мислим така, защото църквата не е някакво такова пространство на някакво окултно знание. И тя да си споделя между някакви посветени какво тя мисли по този въпрос. Църквата мисли и се опитва да го каже и на групите, защото вярва, че това разбиране, което тя има отношение към всички хора, към въпроса за живота и смъртта, към въпроса за човека, към въпроса за човешката личност. Нали, аз съм далеч от мисля, че трябва да го налага с сила, нали, да просто стоим по площадите свещениците, нали, да така прошат мозъците на невярващите хора с някакви, както казах, и осъждане и как грубо посегателство в техния личен избор. Всеки има право на личен избор. Това е абсолютно неотменимо, свещено право на всеки човек. Но и се извинявам много, че не исках толкова да говоря. Въпросът ми към хората, които не са вярващи, така да кажа, съвсем условно, които не са от църквата. Какъв е вашия критерий, когато разсъждавате по тези въпроси? Нали казвате, някога обективно право ще приеме всичко. Добре. Някога, може би, медицината ще постигне всичко. Но все пак, това е личен въпрос. Какво е вашето разбиране? Какъв критерий вие бихте приложили, за да не е това всичко, наистина всичко? Да има някакво внимание. Благодаря ви. Благодаря за въпроса. Аз ще правя един кратък коментар, преди да дам възможност да го поставя. Според мен неговата теза по-скоро очерта тенденциите в секуларното право или когато ние считаме, че сферата на правото или пространството на правото абсолютно се секуларизира. Но в момента и особено с появата на биоетичните дебати има една тенденция самото право да потърси ценностите и моралните фундаменти, за да създава правните норми. Аз мога да кажа отличен опит. През 2002 година в парламента доцент Щерев беше ръководител на комисията по здравеопазване. Когато се върши закон за трансплантацията, той заедно с правната комисия, комисията по вероизповеданията, предизвикаха дебат за това как да изглежда и какви морални норми да бъдат включени в закона за трансплантацията. И бяха поканени всички вероизповедания, защото тогава законодателите отчитаха, т.е. ако погледнем законодателния процес, какво се случва точно в този процес на изработване на законите. Там е мястото на църквата, която може чрез един дебат, чрез едно участие в законотворчеството да подпомага или да участва в процеса на изпълнение на правната норма с определено морално съдържание. Това го има като намерение от страна на законодателите и затова споменах вие, това имате предвид, че идеята за сурогатното майчинство тръгваше като някакъв либерален штурм, обаче накрая се оказва, че защитните механизми на правото или именно търсенето от тази връзка между морала и правото, между моралните норми, обществените норми и правото, всъщност доведе до някакъв по-различен процес. Другия момент е така наречените етични комисии, които всички тези закони предвиждат участието на различни специалисти, където има вече теолози. Тоест тогава в тази дискусия лекарите и юристите препоръчаха да имат такъв интердисциплинарен кръг от специалисти, които при сложни казуси, точно казуси, когато трябва да се вземе решение, което обаче да бъде базирано и на моралните норми, да има такъв не просто консултативен, но дори процес по изработване на решение на морални стандарти. Аз мисля, че точно в този пункт християнското пространство и пространство на правото не са абсолютно диаметрално раздалечени. Има
отправни точки и пресечни точки, така че както процеса на секуларизация, така и обратния процес на рехуманизация или на възвръщане към мисленето на духовни ценности, може да го видим в правото. Да. Първо да кажа, че аз очертах едно санитарно юридическо пространство. Нали така? Плюс това съм напълно съгласен с факта, че то е динамично, много еластично, плуралистично пространство. Но то не е пространство, което изключва християнското пространство. Всъщност, тези две пространства се взаимодействат, те се наслагват, те съществуват заедно, съвместно, стига да ги има човек и двете. Ако нямаме християнско пространство в себе си, тогава оставаме в санитарното юридическо пространство и бихме могли да го запълним с етично пространство и така нататък. Тоест това не са пространства, които се изключват. Влезене в юридическото пространство и край. Дали умира нашата душа, цялата идея за християнство изчезва. Това не е вярно. Но пространството, наречено юридическо пространство, зависи от нас с какво ще го изпълним, с какво друго пространство, как ще го даде, какъв смисъл ще му даде. То е едно празно, потенциално пространство, което защитава правото на избор, както казвате, свещеното право на избор. Всъщност избора изпълва това пространство с лично избраното от вас пространство. Така че тези две пространства в никакъв случай не се противопоставят, по-скоро с различни матрици, в които мисли правото. И главната матрица на правото е това санитарно юридическо пространство, за което ви казвам. Имаше един много важен въпрос, който зададохте: притеснявате ли се? Да ви кажа, аз се притеснявам. И да живеят притесняващи се юристи. Защото определено има юристи, които освен своето юридическо пространство, носят и някакво друго пространство. Смислено, запълнено с някакво съдържание от тях, в резултат на техния избор. И всъщност аз виждам светлината така пред моите колеги, точно в притесняващи се юристи. Има юристи, които се притесняват. И точно тези юристи и хора, защото юристи какво са? Това е просто един фрагмент от тяхната личност. Юриста, господин юриста, колегата юрист. Аз не съм тук като юрист. Все пак наистина имам юридически познания, които мога да кажа, но това едва ли е качеството, с което искам да се идентифицирам пред вас. Господин юрист, какво ще каже сега, да видим какво пише в закон. Аз съм от хората, които се притесняват. Това, че съм юрист, ми позволява да видя и разпозная какво е ценно за правото. Това пространство, кое е важно. Как да говорим в терминологията на правото, как да ни разберат теоретиците в правото, които правят законите. Тези хора все повече взаимодействат с етици, с богословие, с това ви казах в началото, интердисциплинарността е нещо, което е задължително според мен по тези въпроси. Така че тогава, когато именно успеем да открием разликите между тези две пространства, които аз се опитах да покажа, и когато се опитаме да запълним това чисто юридическо пространство с нашия смисъл, в рамките на един такъв дебат, който правим в момента, тогава наистина има смисъл това, което правим. И тогава наистина притеснението се трансформира в воля да защитим нещо, в което вярваме. Така че правото ни дава това пространство, без да ни налага нищо, но от нас зависи. Ако ми позволите, един въпрос към доктор Тимева. Понеже отец Стоян спомена, че така или иначе църковното учение не може да се съгласи с някои практики, свързани с асистираната репродукция, като например унищожаването и замръзняването, в частност на ембриони. Това ме подсеща за едни думи на Тертулян, един апологет от ранната църква, който казва, че това, което ще стане човек, вече е човек, както семето се съдържа в плода, и затова сигурно, може би ще се сетите как на някои на нашите родители, нали, са ни казвали: не дей да откъсваш тази пъпка или не дей да откъсваш това цвече, защото на пролет то ще върже, ще разцъфти в плод. В този смисъл, идват ли от опита във вашата практика хора с репродуктивен проблем, които казват: да, аз искам, търся вашата помощ, вашата подкрепа, но без някои определени, при някои строги условия, например без замразяване на ембриони, без продукция на много ембриони, доколкото това е възможно. Имате ли такъв опит във вашата практика и какъв е отговор и съвета на лекаря от другата страна?
Това, което мога да кажа, че основната цел, когато една двойка дойде при нас, е да зачене и да роди. И когато аз обясня, че прилагайки тези лимитиращи възможности, преглед ще бъде установено, така ли ще бъде. За естествения цикъл, който ви споменах, двойките се подлагат на него, като не успеят един-два пъти от него, прибягват отново до продукция на ембриони в излишество, за да се стигне до бременност. Така или иначе има, да, двойки, които четат много внимателно информираните съгласия. Тези информирани съгласия са направени и те да получат информация и ние да получим някаква защита съобразно нормите, които са приети в страната. Но когато добре бъде обяснено на двойката, че с тези методики не се разрушава ембриона, не се вреди на него, детето, което ще зачене след замразяване и размразяване, няма да бъде с някакви увреждания или след това ще бъдат диагностицирани своевременно да се вземат мерки за това, но има пациенти, които се опитват да се дистанцират от по-изкуствените неща в изкуственото оплождане, ако могат да споменаваме замразяването на ембриони, защото все пак е известно от практиката, че много от семействата, при които има успешен опит инвитро процедура, след това така или иначе не се възползват от възможността отново да заченат и да използват. Да. Заради това споменаваме замразяване. Тези ембриони, които не са се използвали за репродукция, по силата на нормативните актове, наредба 28, подлежат на блокиране и унищожаване. Дали от тях е щяло да стане човек, ембрион, поколение, това може да стане ясно само ако той е внесен в матката на жена. От тази сила. Той не се размразява да се види има ли потенциал за развитие, а се блокира и унищожава на стадия си на замразяване. Това се случва с тях. Това е една много сложна тема. Когато аз споменах за тази дискусия в парламента през 2002 година, която доцент Щерев беше инициирал, беше поканен един от най-големите експерти в Германия, експерта, който е разработил закона в Бундестага точно за процедиране с замразени ембриони, когато е изтекал срока, в който те трябва да бъдат съхранявани. Тук обаче доктор Ставро сигурно също знае за вече много големи усложнения и в сферата на правото. Например, в американската практика се говори за осиновяване на ембриони или когато, примерно, една семейна двойка разтрогне своя брак, има претенции за родителство, за родителски права, т.е. вече тази биоетична, биомедицинска проблематика навлиза и в сферата на правото и усложнява изключително много всички тези отношения на родителство, на генетично родителство. Може би това ще бъде едно бъдещо поле за юристите да творят нови норми, но то наистина е пресечна точка между медицина, морал и право. И тук наистина решенията са не чисто технологични, не са само юридически, те са и въпрос на някакъв консенсус, етически, базиран на ценности, на морал и на правна регулация, на правна регламентация. И това са всъщност сложните теми, трудните теми. Доктор Тиме разпомена, аз мисля, че в България отсъства, вече съм се интересувал специално тези експерименти с стволови клетки. Мисля, че у нас няма ембрионални стволови клетки, т.е. създаване на ембриони с цел разрушаване и извличане на стволови клетки. Колкото знам, ние не се в България няма и може би още не е дошло и до така стадия на правна регулация. И нас, когато се говори за стволови клетки, се има предвид хемопоетичните стволови клетки или свързаните с продуктите от плацентата, т.е. не са ембрионални за лечение. Това също е един много сложен проблем и, както знаете, и в Щатите, и в Великобритания имаше забрани. Тези забрани понякога се усилват, когато, примерно, по-консервативни политически сили се занимават с тяхната регулация, когато
идват по-либерални, така и промяна, но правилето на динамиката, политическа, правна, зависи и от активната позиция на църквата. Ако църквата е в проактивна позиция, тя може да участва в дебатите и християнските нравствени норми да стават фактор за законодателство. Ако тя е пасивна, църквата в общия смисъл, духовно като общност, като лидери духовни, тогава църквата просто ще бъде не субект в дебатите, а някакъв страничен наблюдател или ще констатира кризата в ценностите, в всички тия практически области, които се развиват много динамично. Други въпроси има ли? Аз имам да. Чисто практически, искам да постигна до... Аз мисля, че достатъчно... Нищо. Интересуваме това, което вие казахте, че когато една жена реши да стане майка, тя е готова наистина да премине през 9 планини, през всякакви възможни трудности, за да успее да се здобие с дете. Без значение дали има човек до себе си, без значение дали има семейство, дали има намерение да създава такова семейство в християнския смисъл. Това, което обаче мен ме притеснява, е, че много често тези методи не дават желания резултат, или поне не го дават веднага, не го дават скоро. Понякога години наред се продължават опитите за зачеване по този начин. Това, което мен изключително много ме смущава, е влиянието върху психиката на тия семейства, на жените, които се подлагат на това нещо. Разочарованието след всеки следващ неуспешен опит. Това не уврежда ли според вас, в смисъл, какви са вашите наблюдения, чисто практически? Защото ако трябва да разсъждаваме, нали, с душата на човека, доколкото сме хора и можем да го направим, според мен това не знам дали уврежда душата, но със сигурност води до известна степен до отчаяние тия хора. И стига ли се до момента, в който те решават, че в края на краищата това не е начина, защото предполагам, че имате и такава практика, семействата никога не зачеват. Как приключва цялата тая тяхна сага и цялото това ходене по мъките буквално, защото за семейството е такова. Не минава ли цялата младост на тия семейства, цялата възможност да се посветят един на друг, да речем, или на някакви каузи, които знам ли, че могат да вложат енергията си на друго място в тая самоцел, постигането на дете наистина на всяка цена. Това, което ме смути в вашето, това, което казахте, че жената решили да има дете, тя иска на всяка цена. От практическа гледна точка, всяка година, ако въпросната пациентка, когато обсъждаме, примерно, има партньор, всяка година стерилитет намалява шанса и за бременност с 10%. Теоретично след 10 години безплоден брак или опити за зачеване, независимо от това какви методи на лечение, можем да смятаме, че тя има 100% възможност да роди и да зачене дете. Така, ако превърнем малко медицинските факти в математика. И понеже всеки случай е конкретен, според мен много е важна доблестта на лекаря да каже на една пациентка кога да спре, защото има такива пациентки, на които трябва да бъде казано да спрат. Понякога тези технологии могат да увредят сериозно здравето на жената. Те могат да я лишат завинаги от репродуктивни възможности. При една стимулация биха могли да бъдат увредени кръвоносни съдове, може да се загуби матката и яйчниците на жената и тя никога повече да няма свое дете, ако това се продължава до безкрай. И вие сте съвършено права, че ако тази енергия в желанието си за дете бъде насочена към нещо друго, няма нищо лошо в това един репродуктивен специалист, който разполага в ръцете си с всякакви възможности за лечение. Това, което вие казахте, може би един ден ембриона ще отвори инкубатора и ще поздрави своите родители, това ще стане факт. Ние няма да бъде в нашето съвремие, може би, но един ден ще е факт. Лекарят трябва да има доблестта и да каже на пациентката, вие може да си осиновите дете или вие може да тръгнете по друг път. Ние много често в нашите екипи, освен медици, лаборанти, ембриолози, генетици, работим с подкрепата на психолози. В нашата болница практиката е, ние
ползваме отец Николай от храма Покров Богородичен, който освещава всички наши начинания, много открити апаратури и технологии. Дори имаме замисъл да направим един парафий в болницата. Но така или иначе смятам, че не на всяка цена, ако това е медицински невъзможно, физически дори да износи дете, тя може да произвежда яйцеклетки, но може да е страдал от някакво заболяване, което би могло след раждането на детето тя да загуби своя живот. И това го има. Възпали сме се с такива случаи. Затова, според мен, не на всяка цена да роди дете. И когато тя получи адекватен съвет, може да осинови дете или може по друг начин да насочи тази енергия в друга посока на развитие. Но и тогава също може да бъде благодарна на лекаря, независимо от това, че той конкретно не е помогнал да се здобие със собствена рожба. Аз съжалявам, че тук сред нас не е Радина, може би вие работите с тях. Обществения съвет. За съжаление, тя много съжалява, че той вече не може да, но гледа детенцето си, няма до 5 часа. Има човек, който ви помага, след 5 вече. Съснаха и до нас. Тази гледна точка е много важна. Дали наистина, ако се гледа на детето като на някаква фикс идея или благо на всяка цена, според думите на Исус Христос, човек да добие целия свят, но всички блага, това не вреди на душата си. Наистина, може би, вече медицинската етика, лекарската етика на тези специалисти е нещо, което трябва да бъде ръководното, защото много често има съмнения, сигурно сте чували, че това не тези клиники гледат само комерциално или те са заинтересовани само от икономическата страна. Аз се определя, че всеки лекар, тази статистика, която посочихте, че след 10 години вече би трябвало тези опити вече да са насочени по-скоро към освобождаване от фикс идеята за генетичното родителство на всяка цена и трансформиране на желанието и духовното признание за родителството към нещо вече много по-духовно, като измерение, по-зряло, като решение на нещата. Последни въпроси, защото наистина ние пресрочили с почти един час. Съвсем кратко искам да попитам, като лекар, била ли сте свидетел на чудото жена, която на 100% медицината казва, че не може да има свое дете, да се сблъскате с чудото тя да има такова? Имате ли такава практика? Свидетел ли сте била? Аз за това вярвам в чудеса. Просто ако сега тръгна да изброявам, не е само едно. Но така като ми зададохте въпроса, първото нещо, което изникна в моето съзнание, е един случай, в който въпреки всичко пациентката забременя. Заради напреднала възраст се направи едно изследване с плодната течност на бебето, за да се види дали то е генетично здраво. По време на това изследване изтекоха около плодните води на жената, което за всички е ясно, че в един ранен срок на бременността, 3 месец и половина, 4 е равно на прекъсване на бременността. Тази жена беше решена на всичко да роди това дете, защото има загубила трагичен инцидент и по-голямо дете. Беше казала, че ще направи всичко възможно. Детето е вече на 9 години, което роди от тази бременност. Това се случи точно на Коледа и това изключително много ме накара да смятам, че така че в медицината има чудеса. От тогава до сега наистина има такива случаи. Може би благодарение на тия случаи ние имаме енергия да работим 24 часа в денонощието, защото по някакъв начин се захранваме с позитивното от тях, за да можем да продължим напред. Последен въпрос. По-скоро аз една така бележка да кажа. Свети Симеон, нови богослов, казва, че докато ние не сме се освободили от греха, замахваме да ударим
дявола. Нали, често пъти виждаме морални норми се рушат целенасочено. Дори църквата е в трудната позиция да брани моралните норми. Но може да се случи така, просто ние да го имаме на предвид в нашия личен живот, изключително внимателни да бъдем, да не би с оглед да противодействаме на тия тенденции, да не би някой наш брат или сестра, който е наш близък, да го ударим лошо. Защото явно е, че ще има срещу след тия, които са за това, да има всякакви технологии, модерни методи и така нататък, и нови закони, нови норми да се установяват, ще има от една страна осъзнати служители на дявола, масони, различни такива, които са враждебно настроени към църквата, воинстващи атеисти, но ще има и неосъзнати служители на дявола, които не вярват в дявола. Ще има много заблудени хора. И често пъти е много трудно да различиш един от другите. Извънредно трудно. И много пъти и на мен така ми се е случвало да тръгна на бой срещу уж сатанисти, такива, то много по-сложна излиза действителността. За да може човек наистина да прави добро, той трябва толкова мъдър да стане, че разликата му с другите, обикновените хора, които не са си поставили специално някакви такива цели, които си водят обикновен живот, разликата трябва да бъде както между словесните и безсловесните. Свети Йоан Златоуст, примерно за пастирите, духовните, за началниците, той това казва, трябва такава да бъде разликата между той, който ще ръководи другите, и обикновените хора, неговите пасони, както между словесните и безсловесните, да не кажа и повече. Тоест, който наистина някаква мисия да върши сериозна аскеза, първо трябва да има и много мъдрост. И тогава самия той да прецени своите възможности. Общо взето ние сме в период на такава духовна немощ. Вече няма духовни старци, за съжаление, които Божията воля да ги направлява само с човешка мъдрост. Не мисля, че може да стане това. С цялата сложност на проблема, всеки един нека да се дава добре сметката, защото наистина можем да заколим някого, да го убием, той да стигне до отчаяние и така нататък. Благодаря за коментар. Аз бих искал да се обърна към финалните думи на доктор Тимева и да не забравяме, че наистина в началото на всеки един човешки живот стои Божията воля, Божието благоволение, Божието благословение. Ние хората като родители или лекари, ние сме сътрудници, съработници, това е било Божие общо действие при появата на всеки един нов, неразличен човешки живот. Тези думи са и добра препратка към следващата наша тема, следващия месец, когато ще се опитаме тук да разсъждаваме или да споделяме и да навлизаме в духовния опит на църквата във връзка с чудото и с чудесата. Ето виждаме как от гледна точка на медицината ние имаме свидетелство за това, че в ежедневието на лекарите и на съвременния човек има чудеса и може да има чудеса. Това за църквата е нещо ежедневно. Така че аз благодаря на доктор Тимева за тези много окуражаващи думи, които мисля, че сложиха един много добър финал, много добър завършек на нашата дискусия. Отец Стоян, доктор Ставо, искам някакви финални думи. Вече благодаря на всички за търпението с един час повече, обаче това означава, че темата е много важна и вие не се изморихте, така че ви благодаря. Уважаеми Богородице, винаги блаженна, пренепорочна майка на нашия Бог, по-почитана от херовимите, несравнимо по-славна от серафимите, нетъмно родила Бог, Слово от Тебисъцката Богородица, ние величаем. Молитвичката към Божията майка, която родила Спасителя. И тя също е била майка. Ние разбираме болката на всеки родител, на всички родители, когато нямат деца. Но пак казвам, трябва да има пак някакви норми. Трябва да има някакви критерии, към които се придържаме и да не се стига до усложнение, до унищожаване на човешкия живот. И за това беше тази среща. Докъде човек може да прекрачи границата? Приятна вечер на всички!